първата част на видеоревюто, посветено на топо ултрабук предложението ASUS ZenBook UX 305 FA. Екипът на DigitalBG отдаде заслуженото внимание на неговия дизайн. Той е елегантен и открито бизнес насочен. Корпусът е комбинация от преобладаваща алуминий и пластика. Като така, теглото е сведено до едва 1265 грама. Дебелината, или по-скоро липсата на такава, също е на лице – 12,3 мм. В нея обаче ASUS са побрали съвсем функционална периферна свързаност. Разбрахме още, че добре балансиращата теглото на устройството батерия му дава до 13 часа автономна работа с едно зареждане. Какво сме ви подготвили днес? Останете с нас в следващите няколко минути и ще разберете. Интересно е! Тук ще избързаме да споделим с вас едно от най-впечатляващите качества на ултрабука ZenBook UX 305. Това е неговия дисплей. Той е с 13,3-инчов диагонал, а матрицата му е TFT, дело на Samsung. До тук добре. А резолюцията? Резолюцията буквално спира да хъни. 3200 към 1800 пиксела. От това следва, че плътността на пикселите за площ от 1 инч е 276, а размерът на всяка от точките 0,092 мм. Невероятно, но факт! При флагман смартфона Apple iPhone 6 същите показатели са със стойности 326 ppi и 0,078 мм. А имайте предвид, че там дисплеят е с диагонал 4,7 инча, което е над 3 пъти по-малко от екрана на тествания днес ултрабук. Едва ли някой ще остане изненадан, но образите, които виждаме върху дисплея на UX 305 са като живи. Отколкото и близко разстояние да се взираме, няма да успеем да забележим очертанията на пикселите, което от своя страна ще намали осезаемо умората в очите ни при продължителна работа. Детайлността на образите определено ще оценят хора, които използват компютрите си за графични задачи или обработка на снимки. В цифри, максималната яркост, която измерваме тук, е 330 кандела на квадратен метър с 91% разпределение по продължението на общата равнина. Контрастът е 414 към 1, с цел максимален комфорт при работа и намаляването на консумацията на електроенергия. В лицевата част е вграден сензор, който отчита околната светлина и на база това регулира яркостта на QHD Plus дисплея. С работата на открито при пряка слънчева светлина не се очертава да имате проблеми, благодарение на антиглер покривният слой. По традиция за IPS панелите, какъвто имаме и тук, зрителните ъгли са добри, както за хоризонтална, така и за вертикална гледна точка. Клавиатурата на UX 305 съвсем очаквано е островна. Тя стои няколко милиметра под общата равнина, като така се получава по-голямо удобство при продължително писане. За комфорта допълнително спомага и увеличеният размер на бутоните, разстоянието помежду им и ергономичната, прилепваща към пръстите ни форма. Основните бутони са пълноразмерни. Единствено по-сбити са функшените и стрелковият курсор. Тъчпадът е достатъчно обширен, с 124 мм диагонал. Той е централно разположен и е от моноблоков тип, т.е. двата помощни бутона са вградени в него и така използваме цялата повърхност при задаване на мултитъч команди. В края на миналата година Intel представиха новият си енергоспестяващ процесор, предназначен за ултрабук и други компактни устройства. Това е Intel Core M5 Lite 10. Същият е вграден и в ZenBook UX 305 FA. 64-битовото CPU има 4 мегабайта кеш и 2 физически ядра. Всяко от тях работи постоянно с тактова частота 800 МГц. Струва ви се малко. Идеята е, когато браузвате, пишете текстове или се занимавате с други неизискващи сериозен технически ресурс занимания, процесорът да е максимално икономичен. Ако имате нужда от повече мощ, на помощ идва Turbo Boost технологията на Intel, при която се постига максимална тактова частота от 2 ГГц. RAM паметта е двуканална с обем от 8 ГБ, а вграденото пространство за съхранение на данни SSD с обем от 256 ГБ. Партниращият графичен процесор е вграден с Broadwell архитектура и частота 100-900 МГц. Това е Intel HD Graphics 5300. Тестовете ни показват, че в тази хардуерна конфигурация ASUS ZenBook UX 305 FA се справя отлично с всички задачи, които му поставихме. Тестовете ни показват, че в тази хардуерна конфигурация ASUS ZenBook UX 305 FA се справя отлично с всички задачи, които му поставихме.